Came out the bottom, I count a whole lot of young gunner worth millions of dollars. I asked out the charm, my little bitch a model, she made a few M's off a follow. Yo, when I'm on tour, I BP the chowder, living a cool Matata. Ain't no more worries, I'm up at it earlier, niggas tryna figure out the problems. But dirty 30, I hit her like Curry, they hear me, I don't even holler. These niggas song flop. Така, днес сме втори ден, Енис дойде. Вижте го, искам да го видите. Погледнете му много добре новия стил. Ще винаги е стилен и винаги е облечен добре. Това няма просто не се коментира. Обаче, мустачето направо един път. Днес двамата сини сме главните ректори. Какъв главен си ти е шматка? Ти май забравяш кой е Тъпълс, казваш аз съм във вилата на Тъпълс. Много благодаря, че ми дава да издавам лекция. Лектор, защото аз съм те избрал. I give you that. Наистина се опитвам да бъда толерантен. Просто съм изнервен, че ме би на Mortal Kombat. Не успя да го преживее. Както и да е. Преминаваме вече към същинската част на втория ден, така че ви пожелавам приятно гледане. Stacking them, resting and saving, put back for whatever, whenever it happens. I put my trust in my faith and I'm walking through straight, I don't see no one else. Искаш да ти кажа защо, ама това не трябва да се записва. Чай сега, това не трябва да се излъчва. Как да изберем правилните социални мрежи според бранда си? В TikTok платена реклама аз не правя и не препоръчвам да се прави. Има го като опция, ако ще си рекламираме бизнеса или себе си, да платим както в Instagram и Facebook, аз не го препоръчвам. Защото веднъж платим ли платената реклама, оттам нататък TikTok профила умира и ни дърпа много назад органичното съдържание. В TikTok мога да гърмим просто органично съдържание, защото е лесно. В смисъл не е толкова трудно, следват са няколко принципа и се гледаш. Кача ли истории в TikTok и кажа ли търся някой да ме закара от София до Варна, давам ви пример. Надали някой ще отговори толкова много в Instagram, ще отговори, защото там хората ме следват, защото ме харесват и там като влязат в Instagram и ми излиза първата страница хора, които следват. Нали, там аудиторията е по-близка до вас, докато в TikTok отваряш и то ти излиза For You page, т.е. хора, които не следваш. Аз дори те да са ме последвали, то мен не ме препоръчва в момента на ново, освен ако не гръмна с ново видео. Така че в TikTok аз и за бизнес и за моят профил прави се съдържание, което много да гърми и да привлича аудитория към Instagram и Facebook, защото в тези две социални мрежи там хората са по-свързани с вас. Там може да им продадете нещо. Ако искаме да навлезем с платената реклама, преминаваме и към Facebook и Meta Ads. Реално TikTok е просто платформа, в която е такъв бързо смилаем контент, бърз допамин и хората просто скролват и скролват, за да може да си карват този допамин, защото нали, ние вече сме пристрастени към това нещо. Лично аз, това, което разбрах за последните няколко месеца е, че наистина няма значение колко много последователи имаш, защото виждам сумата инфлуенсъри с хиляди последователи, които живеят под най-пачек. Он има 83, има 100 000 последователя. Дай ни да си добавим тогава 50 000 бота и да ми стоят поне за кросста. Различни, ако ти стоят за кросста, тия хора не ти трябват. Лично за моят бранд, това, което забелязвам, че хората, които ме следват, са надъхани, мотивирани, гърдят нещо, знаят какво искат от живота. Мен нима следват маймуни, мен нима следват идиоти. Да приемем, че има хора, които искат да се оправят, но няма кой да им подаде ръка. По някакъв начин аз се опитвам да повлиявам със съдържанието, което качвам, макар и да качвам лигаво. Всеки се съгласи, че простотията гърми най-много, то си има и причини. Това се гледа най-много. Всеки обича, особено българина. Българина обича много да гледа сир. Че аз предпочитам да работя с 100 читави, отколкото 1000 профукани идиоти. В момента, както имам 19 000 последователя, наистина на мен повече не ми трябва. Това са 19 000 джита. В TikTok определено 80% са разводнени маймуни. В Instagram са най-сериозните хора, които съм виждал във всички социални мрежи. Не съм качвал YouTube, не мога да дам мнение по този въпрос. Съвсем скоро ще почнем да правим клип ще е в YouTube, но повечето хора в TikTok влизат изцяло да скролват и да си губят времето и да гледат простотия след простотия. Проблема е, че няма някаква огромна цензура на повечето простотии, все повече и повече простотии, което изтъпява народа. И до преди лятото само се работих. Само си клозвах и не виждах някакъв смисъл защо да качвам клипове и защо да си правя, нали, personal brand. Обаче лятото, когато започна да качвам клипове, първоначално това, което ми даде този personal brand и този exposure, нали, повече хората знаят, повече хора да ти виждат клиповете, първоначалните плюсове, които ми донесе е нетворкинга. Например, запознах се с него заради някаква простотия, която бях качил. След това се запознах с Данито. След това се запознах с още хора и най-накрая след 6-7 месеца вече сме
тук в този мастермайнд. И защо се случи това цялото нещо? Защото аз реших да започна да качвам клипове онлайн. Маля, аз нямам глас от вчера, ебате дискотеката, брат. Аз още преди да почвам да качвам клипчета, аз си правих парички, разбираш ли? Аз си правих парички, просто ми беше непонятно, че мога да го правя и като продавам, примерно, дигитални продукти. И какво става при мен? Тези хора, които са ми аудитория, те ме следват от 4 години. Те ме знаят откъде съм тръгнал, къде съм бил и докъде съм извървял и докъде съм сега. И тези хора ми имат доверие. Тук не ти говорим някакво fake it until make it. Аз почна да качвам, да уча хората как да правят парички след като имах пари. Хората ме виждат до 4-5 години, защото нещо, ако е, нали, скам, за 2-3 месеца се разбира. Когато един човек е точен, то се личи от 1000 км и хората го знаят. Приличам да предават как да стоя от всеки ъгъл. Ще стана добър в това, което правя, било то маркетинг, било то продажби, било то трейдинг, защото ти, за да качаш хубав контент, ти трябва да си добър в това, което правиш. Ако не си добър в това, което правиш, контента няма да е добър, защото хората няма да ти вярват. Сега, това, което аз искам да направим обаче, искам всеки да помисли какъв е неговия проблем в момента. Кой е генералният му проблем? Нека го обсъдим след това, но първо правим 5-минутна почивка. Came out the bottom, I kinda whole lot of young gunna worth millions of dollars. I asked out the charm, my little bitch model, she made a few M's off a follow. You wanna on tour, a BP the child. Той иска да се заобгради с жени, които са 7 плюс 8 нагоре. Това няма как да стане. Той е шестичка. Той трябва да гледа 2 точки по-надолу. И там идва цялото бъгване. Той се разочарова, че не може да отиде тук горе. Но той, за да отиде първо тук горе, той също трябва да отиде горе. И там става самото разминаване. Да, ама бетата не успява да бъде алфа. Точно! Бетата не е създаден да бъде алфа. Точно! И е много важно. Но без бетата аз не мога да бъда алфа. Естествено, че не можеш, защото нямаш екип, който да командваш. Разбира се. Нямаш хора, на които да даваш посока. Бетата трябва да осъзнае като характер. Човека бета трябва да осъзнае, че ако не му харесва, да поема отговорност, той да поема инициатива, той да казва какво се прави, но обича, когато някой каже какво да се случи, той да е първия, който го направи и да ангажира другите да се включат в процеса. Това е бета. В момента записваме. Оп! Изкара, маняк! Какво ще кажеш? Кефи ли та? Изкара! Тази джаджа е уникална. Сега примерно гледай. Ай, мърдай се някъде. Аз не съм ти нагласил. Оп! Това е буквално може да говориш нещо. И те следи, бро. И те следи, разбираш. Някъде. Инсейн. Гледай сега. Официално сме трети ден. В момента започваме деня в 11 часа, малко се спахме днеска. Но започваме да учим младежите да карат дом. Но чакаме и си добрите отидоха до магазина до града да вземат някакви неща, защото приключихме провизиите. Явно изчисленията не са били добре, въпреки че ето сега ще ви вкарам видео от BMW-то на Добрин колко го бяха напълнили. Как тези неща се изпиха и изядоха за 2 дни, не знам. Ама, кой вика, мъже сме. Let's go! С тези хора си прекараме ежедневието. Можете ли да го повярват? Ще убият някоя мечка, младеца ще напишат по вестниците после. Айде, момци! Къде отивам? На шипка. Какво ще правим на тази Търсят тухори, брат. Brother, please. 3 years Dagestan, brother. 3 years Dagestan, brother. Като овчи мечки. 3 years Dagestan, brother. Brother, your wrestling is weak.
Докарахме назад сега. Докарахме на около пръста. You wanna on tour, a BP the chopper, live in a cool matata. And no more worries, I'm up at it earlier.